Bout number 313 in men's youth lightweight category. Refer në sreshtëtë, referee Alexander Schroeder, Germany. Judges, Moldova, Bulgaria, Croatia, Italy, Israel. Червеният ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Russia, Osman Magomadov. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing England, Adam Azim. Виждате финалистите в следващия финал. Четвърти при младежите на това европейско първенство. Категорията е до 60 кг. В червения ъгъл поредния руснак, който ще се бори за титла, Осман Магомадов. Срещу него в синия ъгъл Адам Азим от Англия. Двамата са високи рустови състезатели. Убедителни успехи на Осман Магомадов до стигането до финала. Победи с по 5 на 0 с съдийски гласа. Най-трудно му бе на полуфинала срещу Димитрий Балков от Беларус, но също стигна до категоричен успех с пълно съдийско единодушие. По същия начин стигна до финала и Адам Азим, който пък вчера полуфиналната среща надигра също убедително с 5 на 0 Игор Ковтун от Украина. Доста украинци ще видим в следващите финали. Сега обаче да видим какво ще ни предложат. Осман Магомадов, червено от Русия, срещу британеца Адам Азим в синьо. Още в самото начало Магомадов взе инициативата и нанесе вече няколко доста силни удара и в главата, и в трупа на своя съперник. Да, рядко се случва да наблюдаваме и двама толкова високи финалисти. В сравнително така средна категория до 60 кг. Отлично представяне за британците при девойките. Три титли спечелиха те, ирландците също, така че и британската школа отново напомня за себе си. Докато сборния, как бих казал, само една титла за Русия при девойките, но сега има възможност да умножат доста успехите си, ако всичките им финалисти успеят да стигнат до успеха. Едва ли ще се случи, но при положение, че имат още шестима финалисти, може да си представите какъв урожай очакват Руската федерация по бокс. Събори се сега Адам Азим. Кара два бързи леви прави в целта. Последната минута не се играе бокс, определено. Двамата се държат по различни варианти. Сега обаче се размениха два много силни удара и ляво круше още веднъж попадна в главата на Азим. Много опасен боксер е Осман Магомадов. Много добре се справи тук. Силно начало и силен край за руснака. В средата на рунда се събуди Адам Азим.
Равностоен първи рунд. Мисля, че с леко предимство за представители на руската школа. Набързо, да, за останалите, които са нетърпеливи, ще съобщя кои са съперниците, бих казал, на Русия, тъй като до 64 кг отново боксер на руската школа срещу Молдова. След това сблъсък пореден Русия-Украина до 69 кг, 75 отново Русия-Украина, 81 кг Русия срещу Грузия, до 91 кг Франция срещу Русия и над 91 най-тежките Русия срещу Германия. Начало на втори рунд, финал категория до 60 кг. Втори рунд, раунд 2. Усман Магомадов от Русия в червено срещу англичанина Ейдам Азим в синьо. Солидна подкрепа за руснака и от трибуните. Абсолютно идентично като телосложение, много рядко ще се повторя, се случва това. Хитро играе тук Магомадов. При всеки клинч, така веднага се обръща към съдията с умоляващ поглед, че не той е инициатора на това задържане. Много владя центъра на ринга и тръгва напред. Сега добра контра тук. Пресрещна го добре Ейдам Азим. Погледна към ъгъла руския боксер. Сега ще се починат още малко, тъй като е добре правена екипировката на Ейдам Азим. Ако се върнем към българското представяне, наистина, без да сме максималисти, от 12 участника 8 медала. Много добро постижение. Пропуснах да спомена само, че при девойките за най-добра боксерка бе избрана италианката Мартина Лапиана. Да видим пък дали компетентните органи няма да изберат някои от нашите две момчета. Има още доста време, ще видим доста финали. Но мисля, че това, което показаха и Ергонал Себахтин Сабри и Ясен Радев, ги прави сериозни конкуренти за тази индивидуална награда. Най-добър боксер на Европейското първенство. Поотпусна се Ейдам Азим в края на този втори рунд. Поредната братска прегръдка. Твърде е рано да са толкова изморени. Но използват всеки удобен случай да полежат върху въжетата. Сега се размина тук британеца с доста опасното замахване. Края на този втори рунд. Равностоен пак. Виждам, че бърно недоволстват от британския щаб към рефера на ринга. Не знам какви са им претенциите. Видях нещо фрапиращо.
Предполагам, са очаквали някакво предупреждение за... част от приемите на руския боксер. Seconds out. Третий и последен рунд. Раунд 3. Да видим сега тези последни 3 минути. Кой как ще ги изиграе. Магомадов започва по-активно отново. Азим обаче доста успешно контрира също. Еднотипни са и сега поредната, така бих казал, хитрост. Тук не си повярва Ezak Adıyaman, можеше да свърши добра работа при този свален гард на неговия съперник. Да, ето сега чувам отново претенциите от британския лагер, са, че руският боксер натиска техния възпитаник. Може би очакват официално предупреждение. Много е хитър Магомадов. Активизира се за около 10 на секунди, нанася няколко удара и след това започват вече клинчове, прегръдки, висени по въжетата. Ако сега и двамата вдигат ръце, но не се пускат. Хубав ляв прав на Азим. Все по-често взеха да увисват удари на двамата. А сега много странен удар. Така в казармата бе наричан Тумарак. Последната минута вече сме на този финал в категория до 60 кг. Да видим дали Усман Магомадов в червено или неговия съперник от Англия Ейдам Азим ще убедят съдиите кой заслужава златото в тази категория. Много силно ляво круше от страна на Магомадов. Той с доста голям откат направи главата на Азим. Сега и той успя да върне. Още една комична ситуация. Поразходиха се двамата 10 секунди пригърнати. Последни 10 секунди ще има ли искрена финала или не? Е, къде го рунда? Вдига високо ръка. Ейдам Азим. Доста уверено. Усман Магомадов спокоен. Успорва финал, да видим. Съдийското решение. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the red corner, representing Russia, Усман Магомадов. Усман Магомадов, 5-0. Виждате, бурно несъгласие с това отсъждане на Ейдам Азим. Стана традиция вече. Мисля, че може би не с 5-0, с малко предимство Магомадов. Ето видим и точките, 29-27, 30-26, доста убедително.
Явно това страховито ляво круше е оказало въздействие. Протестират бурно от британския лагер. Мисля, че нямат чак такива основания. Среща номер 314 при младежи в категория до 64 кг. Bout number 314 in men's youth light waterweight category. Рефер на срещата, рефери Николай Янко, Румъния. Judges, Belarus, Hungary, Latvia, Israel, Italy. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer, representing Moldova, Владислав Гудзи. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer, representing Russia, Илья Шакиров. Чухте, уважаеми зрители на BMB Action 2, финалистите в категория до 64 кг, пети финал от вечерната сесия, последен ден на Еврошампионата по бокс за младежи и девойки в червения ъгъл. Първа и единствена възможност за Молдова за злато на този шампионат, Владислав Гудзи. Срещу него в червения ъгъл поредния руски боксер Илья Шакиров. Уверително и до момента на полуфиналите молдовецът се справи с 5-0 срещу Мехмет Айдемир от Турция, а Илья Шакиров надигра нашият национал Силян Христов също с пълно съдийско единодушие. Ето това е Шакиров. Обаче румънският рефер Янко е забелязал някои нередности тук. Доста по-висок ми изглежда молдовеца Владислав Гудзи. Ето го на вашите екрани. Литва успя да спечели така при единствения си финал. Да видим сега Молдова дали ще ги последва. Нага огромно ръстово превъзходство за Владислав Гудзи от Молдова срещу руснака Илья Шакиров. Видяхме, че до момента в повечето случаи финалите и при девойките и при младежите това нямаше никаква стойност. Да видим сега кой какъв стил изповядва от двамата. Първи по-хубав, силен точен удар на Шакиров. Руснакът овладя и центъра на ринга и овладя инициативата. Опитва се с предната си лява ръка да го държи на разстояние Гудзи. Ето сега още една добра атака от страна на руският боксер. Ограничава се молдовецът само с епизодични контратаки. Отново румънският рефер Янко трябва да въведе ред. Каската трябва да бъде оправена на Шакиров. Последна минута на този първи рунд, финал в категория до 64 кг при младежите. В червено молдовецът Гудзи. Пасивен, бих казал, в този
първи рунд. Малко по-активен представител на Русия. Иля Шакиров в синьо. За пореден път забележка за задържане на Гудзи. Мисля, че ако продължава така във втори рунд, ще бъде официализирано и предупреждението. Много се накъса тази първа част, която няма с какво да я запомням. Виждате сега на вашите екрани някои от по-важните моменти от този първи рунд. Така поуспокоиха се и духовете в залата. След бурното начало, три български финала, от които два успешни, повтарям още веднъж, за тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир. Second, out. Втори рунд, раунд 2. Начало на втори рунд, солидна подкрепа от трибуните за Иля Шакиров. Който също започва по-агресивно вторите 3 минути. Доста цитичен и пасивен за сега е молдовецът. Не използва дългите си крайници, както трябва. Поредна забележка сега на румънския рефер. Макар и единични, така силни са някои от ударите. Сега добра комбинация е тук. Ляво круше, десен прав на Шакиров. Няма отговор молдовеца. Нищо интересно не се случва. Сега, като ще ли да поразчупи малко ледовете, Шакиров уцели в главата Гудзи. Последна минута на този втори рунд. Който отново бих казал, няма да запомним кой знае с какво. Малко по-активна игра на Иля Шакиров. Докато молдовецът Владислав Гудзи явно е забравил някъде в съблекалната своята увереност. Сега отново получи един много тежък десен. Още едно добро ляво круше от страна на Шакиров. Ето, макар и малко набройно, точни. Ето сега по разигра се накрая руснака. Еми доста трябва да се потруди представителя на Молдова в последните 3 минути. Края на този втори рунд. Виждаме сега на фанелката на наставника на Гудзи е изписано клуба от Тираспол.
от тези повторения отново се убеждаваме, че по-активният от двамата боксери е Руснакът. Second out. Той още преди да започна в третия рунд, отново предупреждение към двамата и забележки по-точно. Трети и последен рунд. Раунд 3. Шакиров по традиция си тръгва устремно напред. Притиснава въгъла тук своя противник, който освен да държи, няма сега някакви други опции. Не знам, много страхлива игра от страна на Владислав Гудзи. И ето го и първото официално предупреждение. Време беше да веднага се възползва и тръгна напред Шакиров. Мисля, че с това вече окончателно накланя везните в полза на руския боксер. На няколко пъти направи забележки румънския реферианко. Ими, ако иска да направи обрат, трябва до края да не спира да атакува. Гудзи, не виждаме така промяна в него. Напротив, получава да инкасира удари дори в близкия бой. Шакиров оставя впечатлението на по-активен. Сега го клъвна с един десен прав. Определено този финал няма да го запомним с нещо атрактивно. Най-вероятно само с очертаващата се поредна руска титла, тъй като боксерът от Молдова в момента изключително пасивен. Трудно е постоянно, като устъпваш назад, да организираш добра атака, добре подготвена. Сега един много хубав втори апперкът в брадата, трети. Еми, като не се учи от грешките си, да, наистина. Още една много силно ляво круше. Мисля, че тук вече всичко е ясно. То не, че не беше и по-рано, но пък след това и предупреждение. Мисля, че тавана на Владислав Гудзи е достигането до финала там. Но целта е била да завърши двобоя, ще изпълни още 10 секунди. Още един хубав ляв в главата на молдовеца. И без да показва нищо особено, мисля, че Иля Шакиров ще изслуша химна Русия от най-високото стъпало на почната стълбичка. Да не избързваме все пак да изчакаме, но малко показа от играта си на полуфинала Владислав Гудзи от Молдова. Да не забравяме, че има и официално предупреждение от румънския реферианко. Победител по точки с единодушно решение на съдиите, winner on points by unanimous decision, the boxer from the blue corner, representing Russia, Илья Шакиров. Абсолютно логично и заслужено, Илья Шакиров. Предполагам, че с голяма разлика са в листите на съдиите. Сребро за Владислав Гудзи от Молдова, 30 на 26. Да, абсолютно всичките почти идентично. Напълно очаквано решение. Радостен е молдовецът, все пак стига до среброто. Сега очакваме и финалистите в следващата категория до 69 кг. Среща номер 315 при младежи в категория до 69 кг. Bout number 315 in men's youth welterweight category. Рефер на срещата, рефери Рави Рай, Скотланд. Judges, Lithuania, Romania, France,
Greece, Bulgaria. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Юрий Захариев. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Russia, Дмитрий Захаров. Така, поредно издание на един от най-очакваните сблъсъци в този финален ден на Европейското първенство. Украина срещу Русия. Юрий Захариев в червено за украинската школа, срещу него Дмитрий Захаров от Русия в синьо. Доста се потруди Юрий Захариев на полуфинала срещу нашия Емирджан Мехмет, но успя да го пречупи в 4 на 1 сарийски гласа. Със същия резултат Захаров пък се справи с единствения стигнал тук до битката до отличия представител на Израел, Даниел Илюшинок. Три поредни титли за Русия. Да видим сега дали ще продължи тази инерция Дмитрий Захаров. Има проблеми тук с екипировката на Юрий Захариев. Рефер на ринга ще бъде шотландеца Райт. Тук можем да съжаляваме за Емирджан Мехмет, който наистина влезе с големи амбиции в полуфинала срещу украинския боксер. Не му се получи мача и остана с бронзово отличие. Но също показа, че може да се разчита на него за бъдеще. Събори се и украинската агитка. Отдавна не бяха се чували. Нямаха поводи да се изявят. Да. Може би малко по-висок е украинецът, но сравнително сходни като физика са и двамата. По-добре започва Юрий Захариев. А тотално е свалил гарда Дмитрий Захаров. Ето веднага контрата на руската публика в столичната зала София. Поредна серия за украинския боксер. Не се впечатлява обаче от това руския състезател Дмитрий Захаров. Малко хубав изкиваш сега. Измъкна се хитро Захариев. Но той подема атака. Първа забележка на шотландеца към двамата. Стандарто за навеждане на главата. Да, определено по-активен е Юрий Захариев в този първи рунд. Отвръща се с единични удари Захаров. Кажи последните 30 секунди, ако няма някаква промяна. Мисля, че може да се пише на сметката на украинския боксер. Сега добре контрира Шакиров.
Наведе се тук малко украинецът и руснакът веднага се възползва. Край на този първи рунд. В шестия финал при младежите, категория до 69 кг. В червено Юрий Захариев. В синия гъл руснака Дмитрий Захаров. Ако Захаров стигне от титлата, мисля, че и с следващите още четирима руски боксери може и да понаучим руския химн. За тези от вас, които не го знаят. Доста често ще го слушаме. Все пак надежди остават и за украинците в следващият двубой. Отново Русия срещу Украина. Казах, че има и грузинец на финал. Французин и германец. Но срещу всички тях са боксерите на Русия. Втори рунд. Няма съмнение, кой ще е номер едно в отборното класиране, но много да припомня, много достойно българско участие от 12 наши национали, 8 са медалисти, 2 златни, 2 сребърни, 4 бронзови медала. И втория рунд започва като първия с по-активна игра на Юрий Захариев. Украинецът червено. Докато залагана предимно на контратакуващия стил. Него е съперник Дмитрий Захаров от Русия. Зачастиха забележките. Ето сега малко така активна, по-активна дейност от страна на Дмитрий Захаров. Успя тук отново Захариев да пласира, да вкара своя ляв прав. Продължава да държи и центъра на ринга, да е по-активен. Зачистиха и клинчовете. Тук добре първи влезе и излезе с предимство Захаров. Веднага след това бе наказан. Много често взе да спира играта вече шотландския рефер. Научкаха вече слабите страни на своите противници. Една размяна. Без победител тук. Последни секунди на този втори рунд, който завършва с по-добра игра на Дмитрий Захаров. Но мисля, че като цяло отново бе равностоен. Спокойни са и двата щаба. Сега отново виждаме интересните ситуации в тази втора част. Имаше и доста такива моменти. Буквално полетя с главата напред тук Захариев. Seconds out.
Трети и последен рунд. Раунд 3. Да видим сега в този последен трети рунд. Или пък няма Дмитрий Захаров вече да вземе инициативата, след като първите два рунда по-активен бе неговия опонент. Вече по-сериозни забележки от шотландския рефер. Може и да отнесат някакво официално предупреждение, ако продължават така. Ще бъдат затруднени и тук съдиите при избора си. Не се открива нито един от двамата с някакво сериозно превъзходство. Тук вече и умората се казва думата. Захаров като че ли така малко по-свеж, казал минута и половина преди края. Добра защита сега на руснака. Много добре влезе тук руския боксер. Интересно, да, единия го натиска, другия се навежда и се открадват по някоя друга секунда да си починат. Ето отново същия вариант, само че в обратна ситуация сега. Сериозна забележка към Захаров. Неофициално, разбира се, и много към него. Доста страшно го изгледа шотландския рефер Райт. Сътвориха тук една бърза размяна. Дали ще се измъкнат без предупреждение. Последни 20 секунди на този финал в категория до 69 кг. Емо ще завършат така прегърнати. Не тръгнаха на размяна в последните секунди. Да, наистина много равностоен сблъсък. Да видим кого ще предпочитат съдиите. Дали червения ъгъл в лицето на Юрий Захариев или синия Дмитрий Захаров. Определено по-голяма радостта ще бъде в украинския лагер, тъй като няма титла до момента. Русия набързо спечели 3 в предишните 3 категории. Победител по точки снет, единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision from the red corner, the boxer representing Ukraine, Юрий Захариев. Юрий Захариев все пак е убедил съдиите, че е бил малко по-активен и нанесъл повече удари от своя противник. Да видим сега с 4 на 1 съдийски гласа. Малка е разликата, единствено гръцкият съдия е дал 30 на 27, но пък българският представител е отсъдил в полза на Дмитрий Захаров. Това обаче не се оказа достатъчно и сега ще наблюдаваме. Той ще видим в момента най-интересните моменти от последния трети рунд на финала в категория до 69 кг.